Знаете ли какво е общото между успеха и жабата? На пръв поглед, нищо общо. Но помислете пак. И успехът, и жабата стигат далеч само с смел скок. Останете с мен до края на това видео и ще ви разкажа за тайната, която има истинска стойност за вас. Multipulse Pro е именно този скок напред в естетичната индустрия. Това е иновативна и интелигентна платформа в света на естетиката и лазерните технологии, създадена да издигне вашия бизнес на ново ниво. Какво прави Multipulse Pro толкова изключителен? Ето ключовите характеристики и предимства, които го отличават на световно ниво. Иновативна и интелигентна платформа с вграден изкуствен интелект, който се адаптира към всяка процедура. Революционно, адаптивно охлаждане гарантира комфорт без болка за клиентите, дори при най-интензивните процедури. Изключително дълъг живот на лазерната глава. Осигурява хиляди часове на надежна работа и минимални разходи за поддръжка. Над 10 различни високоефективни естетични процедури, обединени в един апарат за максимална мултифункционалност. Гарантирана удовлетвореност за специалистите и клиентите, благодарение на бързи, видими резултати и лесна употреба. Най-високо световно качество и конкурентно предимство. Технология без аналог, която ви поставя крачка пред конкуренцията. Всеки специалист в естетичната и козметична индустрия знае, че зад всеки доволен клиент стоят не само вашите умения, но и правилният апарат. Multipulse Pro е повече от апарат. Той е доверен партньор, който работи ръка за ръка с вас за постигане на съвършенство. С него всяка процедура се превръща в изживяване на увереност и успех, както за професионалиста, така и за клиента. Ако искате да доставите доверие и убеждение за вашите клиенти, този апарат е точно за вас. Свържете се с нас днес за персонална оферта, съобразена с нуждите на вашия салон, студио или клиника. Ние не просто продаваме апарати, ние изграждаме дългосрочно партньорство, базирано на уважение, лично отношение и професионална подкрепа. Защото добавената стойност прави разликата. Защото доверието не се предлага, то се заслужава. Защото с Multipulse Pro вие не просто предлагате процедури, вие създавате усещане за сигурност и постоянство. Estemet Evolution, защото знаем правилното решение за вас.